Да използваш смъртта на най-милото си, за да капитализираш политически ресурс, е отвращение, което предизвиква в мен този човек. На 30 април 2021 година Николай Попов охранява къщата на Бойко Борисов от протестиращи. С Фандъкова управлява криминално пазари Юг, 3 пазара Иван Вазов, знаете и големите софийски пазари. Сега ще се бори ето го с Фандъкова, с Борисов и Пеевски. Той излезна в подкрепа на Сарафов. Той атакува Теодора Георгиева, прокурора, който разкриваше мафията. Николай Попов е празнувал в Швейцария, в Куршевел, един от най-скъпите курорти, рождения ден на Орлин Алексиев, с Румен Гайтански вълка. И на мен ми се обадиха възмутени гости на този рожден ден и ми пратиха и снимки и видеа. Аз го питам, нотариалната ти заверка, господин Попов, че си срещу Борисов и Пеевски, включва ли това, че ти не си с мутрите, които дълги години унищожават и точат национален ресурс? Да ви припомня, 155 милиона вълка от ББР невърнати. В момента обвиняем за това. И той ходи да празнува с тях Крушевел. Слезе по телевизията и каза: Николай Нанков и ГЕРБ побиха моето дете. Да знаете, бившия регионален министър, това е вярно. Това е единственото вярно нещо, което той е казвал. ГЕРБ и ДПС убиха неговото дете, свали си поста, проведе разговор с Борисов и му почушнаха, че ще му направят проект партия, зад която в момента стои Орлин Алексиев.